Според вас има ли грешки, които държавите, които вече са приели еврото, като в случая Гърция, Кипър и Хърватия, на които обръщаме малко по-сериозно внимание в нашето проучване, са допуснали, които България може да избегне? Грешки не бих казал. Държави като Гърция, например, те не знаеха на какъв точно курс ще сменят драхмата с еврото, докато при нас, при твърд валутен борд, ние на практика сме вързани от десетилетия с еврото и най-голям основният проблем, от който можеха да загубят част от спестяванията си българския граждани, при нас го няма. Ние знаем, че на 1 януари ще сменим лев с евро на фиксирания курс 1.95583. Така че този риск при нас го няма. Нямаше и го и в Естония, която също беше твърд валутен борд. Оттам нататък трябва да се справим с всички опити за спекула, с всички опити да се измамят българските граждани при превалутирането и при смяната на лева с евро, защото виждаме, че криминални елементи още от сега почнаха да атакуват възрастни хора и да се опитват по някакъв начин да приберат спестяванията им. И тук е ролята на държавата, на правоохранителните органи, а също така и на всички уния контролни органи, които не трябва да допускат по никакъв начин да се спекулира с цените на продуктите. И може би тук държавата трябва да действа много твърдо. Видяхме в Хърватска, че след въвеждането на еврото имаше 2-3 месеца опити за спекула, но оттам нататък държавата успя да действа бързо и ефективно и пазара на практика регулира цените. Оттам нататък в момента влизането в еврозоната на Хърватска докара до това, че да има много повече туристи, отколкото, например, една доказала се туристическа държава като Италия. Да, скочиха и недвижимите имоти, но всичко това просто повиши цената на активите на хърватите и от това те станаха по-богати и от тук нататък аз се надявам, че ние след 1 януари ще използваме всички уния предимства, които ни дава членуване в еврозоната. Да, ще спестим над 1 милиард годишно от превалутиране, но оттам нататък България се дигна кредитния рейтинг още при новината, че влизаме от 1 януари в еврозоната. Видяхме, че държавата вече взема заеми на много по-ниски лихви. Оттам нататък ще се освободи и нужния банков ресурс, защото банките ще намалят резервите си и ще могат да финансират гражданите и бизнеса на много по-ниски лихви. И това да даде тласък и на икономиката. И разбира се, разчитаме и на чуждестранните инвестиции, които с влизането ни в еврозоната ще станем много по-стабилни, много по-предвидими за нашите европейски партньори и от трети страни. И оттам нататък голямата ни цел да достигнем средноевропейските доходи и да ги затминем. Трябва да използваме всичките шансове, които ни дава влизането в еврозоната. И все пак да не забравяме, че Европа е най-силното икономически и социално място на света и ние влязохме в клуба на богатите наистина. Може би това да е клише, но ние ще сме на масата, където се вземат решения за бъдещето на европейската валута и на европейската икономика. Смятате ли, че в България има дезинформация в момента? Кои са най-странните неща за еврото, които са ви попадали и сте чели? Най-странните неща, например, бях чул преди повече от 6 месеца от колегите си от Възраждане, как за да се финансира плана за повишаване отбранителните способности на Европейския съюз, Урсула фон дер Лайен ще ни прибере спестяванията от тези, които не ги използват. Да, вече минаха 6 месеца, аз не знам на някой да са му пипнати спестяванията, но това беше новина, която така заля масово от колегите ми от тук от Европейския парламент, българските граждани. Какво ли не се чу, как ще загубим финансовата си независимост, как всичките ни валутни резерви ще отидат в Европейската централна банка и така нататък, всички неща, които не са истина. Добре е, че има кампания в момента, която да образова повечето български граждани на специфична информация за въвеждане на еврото.
защото 2 години преди ние да приемем решението и да ни приемат в еврозоната, на практика се водеше абсолютно дезинформационна кампания и хората бяха плашени с невероятни катаклизми, които ще станат пред приемането на еврото. Не, няма опасност. Нещата ще станат по-добри, ще станем малко по-добри икономически, оттам нататък ще се качат и доходите на българските граждани.